Хайде сега да видим какво става в Facebook. Добре, да поздравим първо всички за добро утро. Я да изберем една хубава картичка. Да, ето тази е много свежа. Ето добро утро с цветенцата, кафенцето. Точно тя трябва да е. Време е да сложа една нова профилна снимка. Но аз сега много не съм за снимка. Просто ще взема да кача старата ми профилна с нов ефект обаче. Ето така е супер, много яко. Направо си я качвам. Чудесна е, много джиджана. Опа! Аз май се я сложих и на корица. Я поснах и на стената на внучката. Нищо. Кой е това известие, я? Генка Радо Ковачеви има рожден ден. Ама Генка или Радо? Нищо, аз ще им посна на стената. В главни букви. Или айде, какво по-добро от една свежа картичка е тая за рожден ден? Днес е Гергьов ден. Аз трябва да направя пост и да тагна всички 50 георгиевци и гергани, дето познавам. Да. Може и група във Viber да направя, като се замисля. Ама тази снимка може и с още един ефект да я кача. Да, така на билборд, като звезда съм. Яко, яко. Мале, аз пак ще си сме на профилната стая.